Rider Power Tools представя комбиниран стационарен циркуляр RDP TS11. Вертикално накланяща се глава от 0 до 45 градуса. Въртящ се плот с прецизна настройка на ъгъла. Линеал за успоредно рязане. Размер на диска 250 на 30 мм. Максимална дълбочина на среза 70 мм. Възможност за включване към външен прахоуловител. Асинхронен електрически двигател. Обороти на празен ход 3100 оборота в минута. Метален предпазител на диска. Възможност за рязане под ъгъл. Мощност 2200 вата. Тегло 32 кг.